Франция ще продаде на Сърбия 12 изтребителя Рафал. Сделката на стоеност 2,7 милиарда евро беше подписана в присъствието на двамата президенти – Емануел Макрон и Александър Вучич в Белград. Макрон я определи като историческа. Изборът на Сърбия на изтребители Рафал беше ясен, представляващ дългосрочен съюз между нашите страни в рамките на по-силна и по-суверенна Европа. Този избор е част от нашата стратегическа автономност, правейки я по-силна. Сърбия трябва да обнови стария си флот от руски самолети Мик. Вучич също отдаде дължимото на споразумението. Договорът включва пълен логистичен пакет, включително резервни двигатели и части. Стойността му е 2 милиарда и 700 хиляди евро. 12 нови самолета ще станат собственост на Република Сърбия. Русия е традиционен доставчик на бойни самолети за Сърбия, която отказа да се присъедини към международните санкции срещу Москва заради нахлуването и в Украина. Макрон предупреди, че след руската инвазия играта на балансиране на Сърбия между световните сили е иллюзия. Сърбия е с безспорно влияние на Западните Балкани, но това не е достатъчно от гледна точка на дългосрочното развитие на страната, защото трябва да положим усилия да догоним или поне да се доближим до страни като Словакия, Румъния, Харватия и Словения. В този смисъл партньорството с Франция е много важно. Но продажбата на Рафал на руския съюзник Сърбия поражда известни опасения. Едно от тях е как Франция ще предотврати споделянето на сложна военна технология с Русия.